запозная с една фигура, така някои от вас я познават. Фигура, която аз познавам от много дълги години и винаги се усещала така нотката на страстта и към стила, и към дрехите. Това е стилистката на нашата телевизия. Нека да я видим сега. Намирам те на работното ти място в телевизията, приготвяйки поредния сет за колегите. Как се чувстваш? По-голямо предизвикателство ли е работата в Нова? Аз отдавна исках да се върна на работа в телевизия. Между другото е много интересно, защото бях на гости при Гала. И си направих една снимка в гримьорната и я постнах в медиите и отдолу написах, че много ми липсва работата в телевизия и няколко месеца след това, явно силно съм си го пожелала, получих покана да стана главен стилист на целия новинарски блог. Вярваш ли в такива неслучайни неща или визуализацията? Случва ли ти се друг път нещо да си помислиш, да ти се случи след време? Всъщност ми се е случвало отново свързано с работата ми. Дълги години съм се занимавала като модел, но след това бях решила, че вече ми е дошло времето да се откажа от модния подиум и разбира се, търсех да се реализирам пак отново в тази среда и исках да стана стилист. На някои хора може да им се стори странно, но отидах и написах една малка бележка и я пуснах в Руската църква, където всички знаем, че може да си пишеш разни неща и те се сбъдват. И наистина, много случайно пак ми се обадиха, ми отправиха едно предложение. Аз помислих, че иска да ме снимат мен самата, но като отидах на срещата, се оказа, че искат да работят с мен като техен стилист. За едно списание ставаше въпрос. Има ли цвят или тип дреха, която никога не би сложила? Не бих сложила в личния си живот нещо много късо. Никога не съм била привърженичка на този тип дължина, специално за мен. Но като модел, когато са ми били давани такива дрехи, там нямам право на претенции. Доколкото знам, правиш страхотни красоти в каравани, заедно с Велислава Каймаканова. Ти участваш не само в дизайна на интериора, но доколкото знаем в майсторските неща, забиваш перони. Предимство ли е една жена да може да забие перон, да работи с инструменти? Не знам доколко е предимство, защото в днешно време жените много се оплакват, че те правят всичко. Мъжете, като че ли са останали на заден план, те извършват изцяло мъжки дейности. Но ние сме си виновни сами жените с нашата еманципация. Иначе не е лошо да умееш да вършиш различни неща, защото изведнъж се оказват доста полезни в живота. Аз съм се научила от баща ми, от много малка. Аз просто имам афинитет към такива дейности. Иска ли ти се на теб самата в някоя каравана и да тръгнеш на дълъг път? Аз никога не съм почивала на каравана и не знам дали ще се престраша. Всички, които са така убедени къмпингари и обичат този тип почивка, казват, че е страхотно. Особено за деца. Тази свобода, която имаш на къмпинга, децата ти да тичат. Както едно време аз съм израснала във Варна при баба ми, си спомням, че ние тичахме по цял ден по улиците и беше страхотно. Може би другата година ще си избера каравана, ще си я направя по собствен желание и стил мой и може би ще отидем на почивка с децата. Да. Искам да ви кажа, че познавам Теди от 15 години сигурно. Бях 15 годишна, когато я засичах по ревютата. Тя беше от малкото модели, които бяха изключително стриктни и изпълнителни. Казано ни е в 10 часа да сме там, тя беше в 10. Всичко се изпълняваше, освен това винаги беше различно облечена. Аз тогава самата съм била на 15 и ми правяха впечатление всякакви дребни неща. И много и се възхищавах. Как комбинират дрехи, обувки, чанти. Не казвам най-скъпите неща, а така много деликатно, екстравагантно съчетани, така че смятам, че тя е попаднала точно на мястото, където трябва да бъде. Да, аз я следвам в Инстаграм от известно време и е наистина доста интересно и впечатляващо. Няма спор, че е така, обаче на мен ми стана интересна една тема, която тя зачекна. За това дали жените трябва да вършат мъжки работи на здраве, на здраве Гала. И дали трябва да се гордеят с това. Сега, аз се възхищавам на жени, които могат и да чукат пирони, да сменят кружки, да оправят бойлери, да ритат футбол, електрически уреди, да ритат футбол и така нататък. Аз мога, но обаче, не трябва. Да, искам да ви кажа, че моето мнение е, че категорично, дори да можеш, аз не че мога, но дори да мога, не трябва да го правя. Не трябва да се прави. Примерно, някъде се намираме, бутилка вино. Разбира се, че мога да я отворя сама. Само да, с мъжа ми, примерно. Седя и казвам, ако обичаш, отвори виното. Просто има дейности, които трябва да върши мъжа. Тук става въпрос за това, че това нещо и доставя удоволствие.
Естествено, тя може да намери някой, който да забие пирон, но не и доставя удоволствие да прави тия работа. Това казах, Юли, че може да го правиш тайно, но никога няма да го правиш така, че да покажеш на мъжа, че го можеш. Не, точно не, заради това, ако се случи да те закарам някъде, ще ти отворя вратата, Криси. Ти си страшен кавалер. Ами не, защото искаш ние, да ти отвори. Криси, ние знаем, че вие всичко можете да правите. Не, аз не мога, не мога да не покажа понякога, защото има пример от началото на лятото. Трябва на терасата. Купила Стефан една сушилка така, която се слага на стената и се сгъва. Да. Така, все едно. И трябва да се закове на тая тераса проклетата сушилка, която е купена и стои вече 3 месеца. И аз казвам сушилка, да, трябва да купа примерно дюбели и не знам си какво. Викам, добре, сега ще купиш дюбели, утре ще купиш. И справя съм медни дрехи, които трябва да изсъхнат бързо и трябва да ги сложа. Викам, закови сушилката. Сега ще купа утре дюбели и отидох, заковах с два пирона, тъпата сушилка. Сложих дрехите и съхнаха. Падна след това, обаче ми свърши работа. Но сушилката още не е закована. И ти 3 месеца си чакала да си простреш дрехите. Гледай сега, да, от тогава не прах 3 месеца. Да. И викам, гледай сега, защо я сложи? Виж как се изкърти, сега трябва да я сложа по-високо, защото тук си изкъртила, няма да... Към добре, да я сложа. А Гала вкъщи е същата работа, защото Иво не може наистина и крушка да смени. Но аз не сменям. Стефан, може всичко да направи, но не трябва да има срок. Имам чувството, че напук мъжа, като му кажеш нещо, трябва да се направи. Не е проблема, че Стефан всичко може наистина да направи, но ще е после. Дори нищо да не прави сега в този момент, така да направи. Добре, ще го направя след малко. Защото той трябва да вземе решението, не ти да му кажеш. Не, така. Това... Просто отлагат докато могат и аз също съм изключително нетърпелива като Гала, така пренасих едни сакси. Въпреки че покрай мъжа ми се научих така да стана по-дама, защото той пък е кавалер. Но все пак, когато се появи една бутилка вино и той започне точно с кой тирбушон да я отворим. Кой е най-добрият тирбушон? Дай един нос да отворя. И аз вече съм отворила, докато свърши всичко, нямам търпение. Вида тирбушон ли? Да. Вие имате проблем, Никол. Вие пиете много. Но от другата крайност пък са едни жени, има които... Има само една бутилка вино, аз имам много бутилки вино и само един тирбушон. Другата крайност са пък едни жени, които скоро ми случи с една дама, която е така затрупана с трика, що некъм дайте пълна. Не, мога да се справя. Това не е хубаво. Което е безумно, аз предлагам веднъж, втори път не се предлагам, защото... А защо пиете все напитки, които се отварят с тирбушони? Има едни, които само правиш клъп и то се отваря. Вие заговорихте за вино. Не знам защо до сега не говорихме ние за алкохол на панела. Не знам. И аз сега ще поправя тази грешка. Да. Искам да ви съобщя една изключително радостна новина. Че в Лондон, в един от най-престижните квартали, през юли месец е открит бар, първия бар за оранжево вино. Не бяло, не червено, не моето любимо розе, а оранжево. Сега, това оранжево вино се получава от комуникацията между люспите на зърната на гроздото с сока. Защото при производството на бяло и на червено вино тези люспи предварително се махат. Между другото, аз съм пробвала едно такова оранжево вино. Трябва да ви кажа, че доста различно на вкус и доста по-горчиво. Но е интересно и различно. Технологиите на това вино обаче са доста така, доста амбициозни, защото има вече около 30 вида такова оранжево вино. Silver Lining се казва бари. Ако случайно попаднете в Лондон... Чакай да си го запиши. Гледай да е сряда и ти, Николче, в сряда, защото тогава има промоция. Другата сряда с Гала ни няма на работа. Така, да, може там да пиеш в бара, може да си вземеш в къщи. Така че... Много ми на то ми създава, на мен ми създава усещането за газирана плодова напитка. Ще го пиеш с затворени очи, спокойно. Е, то може да е много вкусно, като... Те напиват много плодово тези, които са вредни. Не е газирано, не е газирано. Не, усещането ми създава за такова. Да. Аз съм съгласна да го опитам веднага, даже ако има как. Друга асоциация ми изникна. Не бих я споделил сега. Не дей, че Криш ще ни изгони вече всички. Оранжево виното! Оранжево! Сега.